Какво всъщност е радиацията? Както всички знаем, светът ни е изграден от малки парчета материя, наречени атоми. Атомите се състоят от ядро и електронна обвивка. Когато ядрото на атома спонтанно излучи енергия или частици, ние говорим за радиация или още ионизиращи лъчения. В действителност, радиацията е навсякъде. Всеки предмет, който познавате, излъчва някакви порции лъчения, но тези количества са толкова малки, че не оказват почти никакво влияние на организма. Природата обаче е лишила човека от сетива за ионизиращите лъчения. Затова тяхното въздействие върху него се изучава чрез ефектите, които те предизвикват. Познаването на така наречения радиобиологичен ефект е от изключителна важност за изграждането на системата за защита на човека от ионизиращите лъчения. В следващите няколко минути ще се опитаме да обясним как радиацията влияе на човека и околната среда, какви са клиничните ефекти от облъчването с тези ионизиращи лъчения и как да обърнем радиационните облъчвания в наша полза. Приятно гледане! Биологичното действие на ионизиращите лъчения протичат в 4 етапа. Първият етап включва физични процеси на предаване на енергия от ионизиращото лъчение чрез ионизация и възбуждане на атомите и молекулите на веществото. Това е най-краткият етап с продължителност милиардни части от микросекундата. Вторият етап включва химични процеси, последващи ионизацията и възбуждането, които предизвикват промени във важни биологични молекули, например ДНК, белтъчни молекули и други. Този етап продължава около 10 на минус 10 секунди и може да се състои от единична реакция или от верига от последователни реакции. Лъчението може да ионизира пряко жизнено важен участък от клетката, най-вече като разкъса молекулата на ДНК. То може да въздейства на клетката и не пряко като предизвиква образуване в съседни молекули на химично активни радикали, водородни хидроксидни вследствие радиолизата на водата, която съставя 65-85% от клетката. Свободните радикали взаимодействат с молекулите на клетката, като променя структурата на ДНК. Третият етап включва биохимични процеси с продължителност от секунди до часове. Биохимичните процеси в клетките, тъканите и в целия организъм се контролират от гените. Нарушаването на функциите на гените може да предизвика нарушения в синтеза на протеините и на регулаторните механизми, които да доведат до съществени изменения на молекулно, субклетъчно и клетъчно ниво. Възможна е репарация на ДНК с помощта на специфични ензими, т.е. изменението може да бъде обратимо. В зависимост от вида и степента на промяната на ДНК и от състоянието на ензимите. 90% от едноверижните ДНК разкъсвания се възстановяват до 1 или 2 часа след облъчването, докато за двойноверижните ДНК разкъсвания това е по-трудно. Невъзстановените или погрешно възстановените увреждания на ДНК водят до промяна на хромозомите. Четвъртият етап е на клинично наблюдаеми увреждания на организма – биологични процеси. Той е най-дълъг и може да продължи от няколко дни до много години и дори цели поколения. Възможно индуцираните от облъчването клетъчни изменения да се възстановяват напълно и да не настъпят последствия за организма. Възможни са обаче и два вида изменения на клетъчно ниво – смърт на клетката или клетъчна мутация. Най-голяма лъч чувствителност имат младите недиференцирани клетки на хемопоезата и половите клетки, които загиват при облъчването с малки дози след няколко митотични деления, а при силни дози без последователно делене. Друг възможен резултат от облъчването са клетъчните мутации – промени в генетичната информация на клетки, запазващи репродуктивната си способност. Мутациите в соматични клетки са в основата на лъчевата канцерогенеза, а мутациите в генетичните клетки могат да бъдат предадени на наследниците на облъченото лице. Но какво могат да предизвикат тези лъчения на макрониво? Нека разгледаме клиничните ефекти от облъчването с ионизиращи лъчения. Различават се два вида клинично наблюдавани радиационни ефекти – детерминирани и стохастични. Детерминираните ефекти се наричат уврежданията на отделни органи или тъкани или на организма като цяло, които се проявяват само при облъчване с доза над определен праг, характерен за всеки ефект, като тежестта на уврежданието нараства с дозата. Прагът е по-нисък при органи с преобладаващи недиференцирани, бързо делящи се клетки, като костния мозък, гонадите, епителът на тънките черва и други, при които увреждането настъпва поради нарушаване равновесието между новообразуващите се и загиващите клетки. С
стохастични или вероятностни ефекти са клинично наблюдаеми ефекти, които могат да се проявят при облъчване както с големи, така и с малки дози, които са под праговите стойности за детерминирани ефекти. Стохастичните ефекти могат да доведат до появата на рак или левкози на облъчения индивид. По-лошото обаче е, че могат да възникват и аномалии в поколенията, т.е. ефектите от радиационните облъчвания да се наследят. Характерно за стохастичните ефекти е, че при тях няма прагова доза, т.е. най-малката доза може да предизвика увреждане. Особена опасност представляват облъчванията на плода в утробата на майката. В резултат на такова облъчване, известно с латинското си наименование in utero, могат да възникнат канцерогенни или неканцерогенни ефекти. Основните неканцерогенни ефекти от облъчването на ембриона и фетуса на човека са смърт, вродени малформации, умствено изоставане, забавяне на растежа. Тези ефекти зависят от дозата и от стадия на бременността, в който тя е получена. Канцерогенните ефекти от своя страна са вероятни през цялата бременност. Счита се, че през по-голямата част от бременността рискът от потенциален канцерогенен ефект от облъчване на ембриона или фетуса е същият, както при облъчване в детска възраст, т.е. 2-3 пъти по-висок, отколкото за възрастен индивид. Но всичко това, което разгледахме до сега, се отнася до опасната част на ионизиращите лъчения. Могат ли те да бъдат и полезни? Вижте това в последните няколко минути на този филм. Биологичното действие на радиацията не се ограничава само до вредни въздействия. Хората страдат, боледуват и даже умират от повишени дози на радиация. Но дали ако отстраним съвсем това ще е добре? Такива експерименти са правени. Например, разполагали са животни в специални екранирани клетки. Здравето им се е влошавало и те даже са умирали. Това означава, че радиацията е вредна, но в определени количества и необходима. Но дори в големи количества можем да я превърнем в полезна, ако я използваме правилно. В медицината, например, радиацията се използва за диагностика и лечение на различни болести. Прегледите с рентгенови апарат помагат за навременно откриване на много заболявания, като туберкулоза, например. Излъчването на някои радиоактивни елементи се използва за лечение на опасните ракови заболявания. Освен в медицината, явлението радиация се използва и за производство на електрическа енергия. Понастоящем се парят около 16% от световното производство на електричество на ядрената енергетика, която се основава на радиацията. Правилното изхвърляне на отпадъчните материали след употребата им в ядрените реактори е изключително важно, за да не се допусне радиационно замърсяване в природата. Още дълго можем да говорим за ионизиращите лъчения, за ползите и вредите от радиацията. Това е една изключително обширна тема с много факти, но и същевременно ужасно много неизяснени елементи. Надяваме се, че чрез този филм сме изпълнили завета на Ермели Саарико, а именно да се опитаме да направим радиацията по-разбираема за всеки човек. Благодарим за вниманието!